get down now. Yes, sir. Yes, sir. Sir. Така. Олимейки Бороптар, 20 лева. Айде, оркестър. Стига своите лева. Стоп, оркестъра. Стоп, оркестъра. Ако има да даряват, да даряват. 20 лева, 20 лева. Стигат се спира оркестъра. Чека, само на чайник и берез. За най-добрия брасон. Яша. Thank you.
Девочка, продолжаем Кючейко Великий Брестов. Ай, Брестовский, а. Hey!
chica. E vem com o promoção especial da Colômbia, especial da Pelestro. Za grab talentem, provažajme ključeka za Peleto Holandija! Ajde Holandija! Samo pogledajte,
krajna svoboda, radok si duša, noć čuveć te stava. Damada alkış. Alkışlar kendine damada gelsin. Yaşa damat bey. Yaşa damat bey. Special Mr. Johnny.
Haydi Johnny.
И всички гурбечи тук на танците. Добре, Борчо, проблеми няма, ще да канабирам. Айде за фирма Великани! Yeah.
Türk yemekçi. Bayram Ali Tosarı Pişir. Tadı bunu lan paket. Tadı bunu. Dün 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 dün.
Basta çıstı halim eski de kızı. Açım içi, açı kavram kutu, angal tutu. Akara momçata, обойче джаначи, ту лято го отсъства от сватбите. Ще му се извиним. Той, не, той ще се извини. Извинявай. Извинявам се. А, така. Понеже някой сватбе не беше тук, иска да си дава дарението. О, полицейско огивес. Първия! Уйдо, очо! Ориженос! Ориженос о полицейско! Кацо! Ръжено с нас, ръжено с даме. Мя кака паш. Леже, най-чежо. Айде, полиция, стади, тупия ли спалмете. 50 лева, обой чоста. Не, кай Дунос, сега ти е дарева. Така, другия, кой беше? Оа Кифос! Оа Кифос! Оа Кифос, най, Окши смело, а на делате. Окши! Понеже и Томар Пати знае кака е ела тука. Делате ти сране, кога и да къс. Аде де, аде де, аде, че няма време са, тон бюро я са хасе. Тон бюро я му? Оя ми, без 10. Де са ова кифости? Обойчоста? Мена жена? Де ти сране, лес тарпен обойчоста? И най-на дешува. Башка кон си е. Та си? А че? Или леве пено, 50 лева? Косо. Огинай! Амар Каинческо ча! Оволчос! Обай Рамаско ча! Огинай! Одали най кака. Байрам! Амар Каинчос кака си я бале демин. Кай ги? Гине по мен ги. Дюйне гине. Чирич! Андестес кой ю да къс? А! Аке. О, гюнясти. Така. Башка? А? Жу кон си е Сандина? О, гюна е кон си е башка. На 27 си ул. Муци! О, Муцис! Да, о, Муцис! Муци! Семейство на Муци! Его му. Како, Муцис? Ти си бил тука, бе? Ние мисли, че си заминал вече. Да? Уци, его тук този малкия голям човек. Происшествие имаше по пътя, катажи и матажи. Как? Чичо, Бойчо! 50 лева. За принца башка. На жена. Тя са те го зате. Така че, момчета, нямате право да приказвате излишни приказки. Виж, момчета, Айна, се дарява тъпкията. Холандия, Унгария няма значение. Така! Айде, Боче, Сол! Офиркоденги, Боратър! 20 лева! Ака на Ачун Гръс, ей! Коте, ко правим сега? Севдин! Севдин, ко правим? Ачун Гръс, Ачун, хайме! От тази бара си не ти диш ти си не, на кене ки да карам. Е ки да? Един цуир направо. Тази си лабораторен. Е, ама... Бити му. Седим. Почва ме, що тук. Сега. Добре, ахайо. Понеже шошка си най-кака, огивеска какос, от семейството на шошката, от цялото семейство, 200 евро на шошката. От шошката казах, от Германия. Айде се нечу специално за Германия. Накхел, ачо, набашал. Фуй, фуй! Фуй, фуй! О семейство на фуй, фатми. О шошкастар. Татвара кия. 20 лев. Ойдос. И шерфа. Аско. Он фантаско пал. Аско е, ела тука, брат. Да. Ела тука.
Ела тука. Чудот на кера да си. Ела тука, ела тука. Ела тука. Е, калафи сте, е! Калафи сте. Кац, Аско, от Джанистър, шошкото семейство, за младите 20 лева за сладката ракия. Така, башка ни най. Сега, принцеси, прочваме с вас. Без да се бласкате, тихо, спокойно. Ай! Ова лава да ръкане, принцеси да ли? Принцесите, бе. Огилтинатър! Квартал Боровец! 20 лева! Чанта жиката. Оресвиятър! 20 лева! Ойржеповске! Роднатър! Гюлханатър! 20! Катър! Гюлженатър! Е, къде е Гюлжена? О, Гюлженатър! 20! Шазиятър! 20! Кайжа, с Холандия! Айде, Фатме, приятно пътуване, приятен път! От семейство на Филио! 20! Ой, Селатър! Обехановска! Роматър! 20! Ало, Йониката! Пеперутките, малко да се раздвижим, че ни е студено. Айде, принцеси! Момчета, така е при нас. Оператор! Оператор! 20 лева. Оминкатър! Най-голямата принцеса! 20 лева. Семженатър! 10 лева. Оминатър! Ой, заворък е оператор онлив. Оанифатър! Семейството на Джонко! 40 лева. Осенихатър, от Анкисенския Роматър, 20 лева. Виж колко културно става. Офускатър, 20 лева. Кала четвъртата. Изпитостър. Опалестър, да изпитостър, 20 лева. Меметоския Роматър, Катармахала, Гоготенге, 10 лева. Ометиновския Роматър, 20 лева. Якъм да подавай башино за Гилси. Сашковски ароматър, 20 лева. Оджаориски ароматър, 20 лева, чата. Калата Оайдоностър, фирма Каро, 20 лева. Ойржановски ароматър, 20 лева. Тук аски? Аски си я насту. Охайтаски ароматър, 20 лева. Е, кашам, че тук ни кажа, за хайтама. Ту! Одайчо Диндар! Ову одайчонски бари вори марунка. 20 лева. Мене боратар, барамчонски ароматар. 20 лева търсе и норатар. Рефийка! 20. Айде, но хоро. Авай хоро! Бастър хоро! Шо ще карам да ме козати?
Семейството! 20 лева! Ови от раке семейство. Опан Коске, опари честър, оалистър, ошикриятър. 20 лева! Айде, бебето с предимство. Сабри Транс, заминава! 50 лева? А! О, Яшковски, ароматър, опа как е боратър, най-добре. 30 лева, с предимство. Бебе има. Следваща, моля. Ой, Хановския, ароматър, 20 лева. Ой, Тинатър, о, фантастски ароматър, 30 лева. О, Чакриевски ароматър, Амарка Инчовски, боратър, 20 лева, спокойно. Офат Батър! Офойчески ароматър! 30 лева! Спокойно! Не се притеснявайте! Кой каквото има желание, колкото толкова! Ам ти ди кава вара, ам перел... Той ам перел, вовски 10 лева присмаги! Ама ако шел дама! Точно трябва да се казва! Ошер Фатър! 20 лева! Кастар? О, копейски вилвия! Копейски ароматър, 20 лева. Ту? Мими Иванова. Омиматър, селската чешма, 20 лева. Ошевкиятър, 20. Овилданатър, 20. А? О, камеражински ароматър, Йоргай. Шил, студиру става? Боре, заповядай си подарък на Йоргана за зимата. Меси? И 50 лева за младоженците. Тук аз си имам яро. Аз ке? Ошишостар! Семейство. 20 лева жените. Вие мъжете сте нахални.
O senin kadar. Twice. O ITS kromatar tuko komşi kata twice. Firma totini. Twice. O yıldız atar. Cevatas kromatar twice. O sahuris kromatar fatmatar twice. O kadriyatar. Trees. Yasin. Aysin. Twice. Следващата. Амар Сватовски Боратар, Онежатовски Боратар, 20. Семжихана, 20. Оайтенатар, 20. Ожомбиски Ароматар, 20. Следващата. Малино, о Малино. О Малинатар, 20. Общински ароматар 20. Следващата. Оси Аргилатар. Орей Хароски. 20. Кава? А, да. Освотодендар да семейство на Чевчо Транс. 30 лева. Пачка? О, леля. Левека. Ще има ли грозливе? 10. Ту! Джомбиски? Кон си е кон Джомбис? Опърне махалата. О, Джомбистер! Пайс! Ту! От Афаски бури. О, Сенихатар! Пайс! О, Семратар! От Афаски боратар гене. Двайси! Ту каски си едно си. О, Яшковски чей! О, Марчо Денге! О, Яшковски чатар! Марчо Денге, двайси! Кава тошка де? Точка. Тошка и всички воротар 20. Ту. Каски бори си нас? А, не ригизак е бери мечо. 20. Ту каски си нас? Е, бут си нас тумяра, са ли ги таки? О, Бойчоске! Така. 20. Следващи. О, Шенгилатар, горната махала, 10. Ората денге от Сигне Боратар 20. О, Чатар до болницата живее 20. Здравна служба. Тук аз си назбиярам. О, у Чарли де. О, Чарли Дендер 10. Е, Гилгеза. Посетимо за хората. Браво, аз го съм. Точно така. Гилгезатар 40 лева. Ту каски си надвеял. Каски! Шенко Динго, Лиме, къде? Къде? Вие, къде? 10. О, Фулкински Роматар, 10 екта? А, от дятър тапче нещо. О, Лалене. 10. Ух, кала легиде, ах, кала легиде. О, легидендър! 40 лева. О, Айшинкатар, Мемдалис Кероматар, 20. Калада Кендо Дендар. Кендо Дендар, 50 лева. Калада Гюне. О, Гюне. 20. Гутке. 20. От моето семейство и Борин Айкхака и Гюла, семейството, 20. Масароде. Кала хажи транс. О гюеске горе екбуза от хажи транс. Обораке екаца арабска обораке. А тук е горе вземай си подаръка. И 50 лева пари за младоженците. Одиятар, Еминатар, жената на кмета, 20 лева. Обарако, братовчеди, от Мегишо. Паста. От Мегишо, обарако, братовчеди, паста му си. Е, евро. 50 евро. Пашка?
Haydi şimbolar. Simka kere. Oca torşun bez kromatlar. Paisi haydi orkestr. Pastır. Ve perutki. Bingo! O bingoske o boratar vais. O aşinka tarda vais. O oreja. Oreja no star. Pidise. Haydi den tumarakan. O musiske o romatar semestoto treisinova. O Alyosha deada, o Alyosha deada, o Bayse deada. Elli. Haydi orkestr. Sed vaš temole, imali. O Eminatlar 20. O Boratlar da, o Sevcanatlar da 20. Duy sevgili. Hey, var bir sana de. Öyle. Kaya Barış sevgili. O Barış sevgilatlar. Orhanız Kerumatlar. Duaisi. O Sikli sevgilatlar. O Aliski sevgili. Var bir sana. Duaisi de var. Konsi o Bardi'de. O Bardi'de der da. 50 lira. Kala. O Jijatar, o Boraki Jijatar. Pidisse. Moment. Ekta, Zlatan, ili Zlatan. Sopin ilişkin. Krivna. Haydi za sestratana bulkata orkestr. Шестеро байрамостар, батак, Васильо. Тук аз ки си анас? А румба транс. А румба транс? Пиди се йо! Айде секунда, оркестър. Сега, други, родините да са на това, на младоженица. Ошиматър! 10.
о мами деа, о папу деа, о биба деа. Во Арбица дан да заповедат, гостите от Арбица да заповедат. Ме прандон бите, ма. Айде, Арбица, Аргелин Бакар, мож гел Денисим. Айде, во Арбица дан. Во Арбица дан. Во Арбица дан. Во Арбица дан. От братовчетката. Пенисия. Ачупер. Дай следващо. Ти. От братовчета в Арбица пак. Пенисия. Стойте тука. Кордофестър в Арбица. Пенисия. Айде оркестър за Арбица. Торците, торците, торците. Простите от Арбица казахме. За Арбица. Приятно пътуване. Така, следващите моля. Айде, близките родни. Туми си назве Метинне, раде каз. О Метине, о Шошкаден ги гювене. Цялото семейство, 50 лева. Братовчетката на това. А че на катике туминда? На катике айде, дай. Купате айки. Така. И Шерфа. И Биби. Биби си. Биби Шерфе, покой. Как си? 40 лева. А като качи на купа тя. Заспална едно покривало тук. Стар Бори. Ето Биби Шерфе, като тя. Купа тя, Анкина, купа тя. А, ти дош гърди. Орей Ханостар, Абдериден. От Шекия братовчеде стар, 40 лева. Още 10, 50 лева семейство. Айде оркестър и дай мячо. Та не е празно. Тук е нещо за банята. За младоженците, за банята. Айде, Бори, за банята тук. Кова? Кова цар Шафи? За спалната. Тук две възглавнички. О, Гювески, Гюве, Кациан. О, Яшко, тука виж, има за тебе. Я пъвеше. На тебе. За тебе, кава. Кала? А че го цита кава, бе, тъй кела, бе. Кала? От Бораке, от Ията Аргене, от майката казах. От Фатматар, от майката казах. Пак бельо за булката, от майката. Панталони. Пашка. О, Гюе, тук има един часовник на работа. Като ти още часовника да слагаш, да не закъснеш. Ех, сахаци от Гюески, айрете, заповедай, зетко. Сенгил, един златен пръстен, кидиатар, от майката ги ни. Един златен пръстен от театър Бораке.
Yediği olan etsin, hap budur. Gel otik idarak. Atak. Hani dışarı çıktık. Kalka dışarı. Така. Софијан, обораке. Обораке един златен прстен, един златен ланец. Башка фатме. Екто, папуста. О, папуста. Обори папуста, прадяду. Папу. Папу Мустова. Лестар соси. Ангурци. Обораке. О, папуста. Един златен прстен. Айде да ги мече. Така. Айде, така ги палти тю. Кава, о, папустар гене, папустар. Златен пръстен. Айде, папустар, ей, кай камера ми дишу. Ако ти е ти. Така. Айде, като ги пи. Айде, така. О, ей, кала папуде, кала кузе. Ирна, снимка му се. Яшковски, да. Ано, цвето. Парас. По Яшковски парас. Естествено, че парас. На сватбата повече. Тука така, между другото. Като начало. Айде, орде. Диня тавута мил. Така е. Я долу горе, здраве да има живот, да се разбират. Ето и то най-важното. Здраве и живот да има. А на шмаколсу. Вечно дружба, а чукаково. Фатме, хазър си енес. Ачо, сега дядото на... Като ки върси е сега? Или евро, айде те специално ги уиски, а стари Яшко. Тук е. Бензин пара си. Кавалец, не, ке да го са два. Или евро, да ке, а? Така. Битридрис. Айде, оркестра сега специално за бащата. Къзъм нас, за да къзъм. Айде, да го къзъм, къзъм нас, за да. Ла. Babasının bir tane kızım, babasının.
güzel kızlar kimde? Bizde, sizde. En güzel çocuklar kimde? Bizde. Sağ olun. Sevdiğin arkadaşını aldığın kızla kim kabarttı? Kızlar alemi? Tabii polis. Bunda stiga, stiga. Yeter mi? Biraz değil makarna turucu. А, ты мне каски все нас. А, Гюрянский, по-армонски пора. О, Гюрянский ароматар Волчо. 20 лет. Ты каски все нас. А Марканичевский цикни паратар, Оламбаски ароматар да 20 лет. Закъсняха. Така, следващите моля. Пашка късима си, близки, роднини. Кастар, у мамата. Поен ек буза, кава гювески си? Кая гювески? Кая? Обораки. Остар. Екта, един Йорган, за младоженците. Конхе, кибър процес хан. Плащай сега. Плащай. И пиди се на гоя, да ти бе. Тук едно курбя сам един си, но курбя сам лес ту. О, курбя стан ли са кара? О, курбя стан лес, полиц! А, полиция е. И ели лев? От Ернинги. Айде, оркестър, малко. Родни нима ли? Давай заповедайте, момчета, че времето тече. Шире лашил. До сега горещо, горещо, сега студено. Денис, понад на кил. Айде, ошошко да я накле. Айде. О, кожа буба си шиди. Чачо, имете бистер дом, бе. Айде, върбите са с тебе. Айде, парта. Ай, казикано параде, ей, пре. Казикано параде, параде, и кам. Казикано параде. О, гвен смагал, некола те ти ще си взел. Айде. Сандерем литко. От Петковски бележка тенино. 10. Толко таки, 20. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100! Айде музика! Пеперутка, пеперутка, пеперутка! Ека е пеперутка! Други има ли? Добре бе, върбица да играят с тебе. Та играят бе. Айде, дел бърка. 100 казахме. Тон чанта. 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200 лева от дядото. Айде, върбица, пеперутки.
Ага, продолжаем, давай. Така, 200 лева казахме от дядото, дядо парта. Денис! Парастройката, автомивката. Семейство продаваш също, не съм. Семейство, общо, 300 лева. 300 лева. Айде, оркестър. Семейството казах 300 лева. Други? Други? Други има ли? Други? Проблеми няма. Айде, Сенихо! Биби Сенихо! Фирма Ласи! 100 лева! Фирма Ласи! Семейството. Спален комплект. Коте, спален комплект, две възглавници. И Каско, бораке, на долнище, горнище, бораке. Кавада Огювески, на горнище за младоженица. Айде, оркестър Бастер, още един път. Беше вар най-кан дом тумендар, бе. Беше вар тумендар най-кан дом, бе. Аж кол се назове. Бре! Ей, виж. Он бил оник един, 11-12 сватби, беше в заразор най-кан дом, бе. Аде, вашарка, жимех ли бъна? Микрофон. Это камера, я верю. Това е като начало, после за
Svadba Tapović. O, Pulica. O, policaj. Ajde, vole. Ama, ej, parni diska, ej. Mamka, vode. A če kako, da, da, Erik? Da, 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 kakaj da će princesu? A, rad, iži princesu, Endiki. Iži princesa, kad je diki. Iži princesa. Ajde, Pulic! Ajde, se čuo! Policijasta. O, Jerža. Oču pesta? Dobre, Holandi. O, policijasta, pendom 300 ljava. Oču pesta, da? 50 euro. Ajde, specijalno za Holandije. Sobotu, sidvotu. Полицейско гюес, най-големия патрон е да се виж, господа. Обаро патрони, ги съел. Полицай, а мен не беше те взял, но... Обаро патрони. Полицай, а мен камера си леви, качи си леви. Айде, Санчо. Ярде Штиркова пърдяя. А тали сами така ти кая. Супер дан, сам ти му передам. Яш, паете, ми ти имаш долари, де. Ето, айто, виж, човека. Е така са дарям. Така. Айде, Санчо, кюбор се като кане. Ими е в чанта си как е. А не сте ги еш пара ти колои. Шутан. Айде, клас. 20 лева за музиката. Ето, айде, даме, така е. Така се дава, така се прави. И покъс. Не съм много, не бъз да дам. Обещай в моро. И 20 лева за камерата. Фотожуски? Фотожуски на Маракас. Ама чакаме лек снимка. О, фотожуски на ръка. Ай, къде е касач. Ами кари, къде имам махал, но имам. Ага съм и ги параде. Айде, Санчо! Анкелис! Юс! Айде, оркестър! Санчо стар 300 лева.
семейството. Други има ли? Башка? Бащата, майката? Това е едно. Момчета, свършихме, нали? Сега, свършихме. Аз винаги го казвам на всяка сватба, сега и тука. Значи, както го сме почнали весело, весело да свършим, като дойде времето за музиката, кере, да почиват. Айде, бъде. Овинава се. Да, да, да. Yeah.
и нека да положим за Хаджис Транс, за най-бързия, за най-мощния! И нека да продължим за Аско, за Бяла
Sayın Can. Haydi Bayım Cani. Gelin kimde, en güzel damat kimde? Искам да поздравя семейството на полицаи, всички бордовчери с един бордовски кичак. Явашеваш! Да бъдем живи и здрави! Яша! Дихти мучи!
Ivica.